Пред мен е точно гръцки хладилник, който върви с 100. Изпреварва го холандец, който ме изпревари и мен. Аз карах лекичко, защото е жесток вятър. И карах икономично. Изпревари ме. И не знам сега това ли му е силата, защото холандецът ме изпревари и поне с 120 мене. Аз с 90 си карах. И това е грък хладилника, а това е Николта, е холандец. Зад мен има лека кола, която е много съмнителна. Да не са ченгета. Защото на ме изпреварва много странно. Ай, сега тръгна да ме изпреварва. Не са ченгет. Белгийски номер даже. Тук някъде имаше радар. Са тръгна да изпреварва. Оха! Добре, французина в момента изпреварва с 85 км в час. Що не си карам по национала? По национала си карам с 120, а то пред него има друг камион. Къде беше радар от тук, бе? Ай, така поне ми пазят завет. С 85 се движим в момента. Сега то ще тръгна да ме изпреварва отзад, сега където го изпреварих него. Ама... Той французин, не сме да го изпреварва в най-лявата лента, защото... Некой ми пише на Вайбаро. Слизам от Лил към Париж. Обикновено си слизам по национала, ама понеже днес много късно ми започна работното време в 5 и нещо. Понеже карах жена ми на летището. И искам се едно каране с 4 часа и половина да слеза до Париж от Антверпен, за да може утре да компенсирам това. Ще се върна по национала после. Тъпото е, че 50 евро е тук ги давам сега.
на вятъра и карам по-бавно, отколкото карам по национала. По национала има два радара преди Руе, които ги знам перфектно къде са. И после има още в Сен-Лис има два радара вътре в града. Ма те са такива, в смисъл, пазят светофарите. В Сент-Максенс и там има един радар, или два ли бяха. Ама хем не давам пари там за магистрала, хем се движи по-бързо. Оха! А тук къде беше тоя радар, няма никакъв спомен, обаче той засича. Нали, леките коли, ако карат с над 120 или 130, ги светка. А камионите, ако караш с над 90, си та светка, като стоите гледай. То белгийски камион. Тук е пълно с камери, между другото. Ама... Его, сега го изпреварвам с 92 км в час, да не бия на очи. В принцип е така, трябва да се изпреварва. С 92, 93, там и 5, примерно, не повече. Вече като го изпревариш, нали, като си пред него, вече като се поотдалечиш, като няма база за сравнение, тогава вече даваш газ. Оха, е път и тъмницата, нищо не се ския. Ай, бандот, и аз не знам какво снимам в момента. Ай.